Работите ли са в момента? Ми работим, да. Има ли достатъчно работа? За работа трябва да питате лично управител. Колко пари има да получава? Значи, какво са? Остатък от заплата, два аванса и една заплата. Тоест 4 плащи. Да. Бяха от февруари. Февруари, април и май. Да. Нова стачка ще има ли във ВВП? О, не мога да ви казвам. Как карате, господи? И аз това се питам да. И аз не мога да се отговоря, честно ви казвам. А каква е ситуацията с предприятието? Притеснени ли сте? Притеснени, тревожите ли се за нещо? И как да не се тревожа? Ето на мен постоянно ми звънят от банките, че дължа на банката. Аз им казвам, добре, аз какво съм виновен? Хората са изключително отчаяни, подновени, защото представете си, идваш на работа, а в крайна сметка стоиш и съзнанието ти е заето с хиляди проблеми. Много е трудно, изключително. Работя 30 години в това предприятие. В момента съм инспектор здраве и безопасност при работа. Значи, ако не съм оптимист, няма да съм в предприятието. Много хора напуснаха ВМЗ. Има ли настроение за още хора да напускат срещу 4 заплати при това условие? Ами, какво се случва с напусналите? Значи напусналите, те си имат там условия по този член, по който са напуснали, че съответно имат право на обезщетение и бор, нали, на борсата да се регистрират, там са заплащане. И надежда за някъде да намерят работа, но тази надежда е попарена, защото в района просто няма къде. А програмите, които обещаваха от службите по заетостта? Програмите са само на книга, бих казала. Не знам точно какво ще успеят да свършат с тези програми. Аз също съм участвала преди в такива програми, но това е, как да ви кажа, по-скоро като някаква, айде да го наречем преквалификация, но няма приложение след това. Нали, той ще получи някакви знания и умения, но къде ще ги приложи? Специално сега в момента сме в абсолютна безизходица. Утре вече става 4 плащания, които не сме получавали от завода. Последното ни плащане е било април месец преди Великден. До момента хората са вече в абсолютна мизерия. За вашето семейство, как живеете? Еми, в нашето семейство и двамата ми сина са безработни. Имам и снаха, и аз, която аз само работя, имам и 5-годишно внуче. И положението е страшно. Значи по-страшно от сега никога не е било. Това е страшно унизително. Вече 45 дена повече стават, въобще не сме получили нито една стотинка. Какво ви казвате от ръководството? Еми, надяваме се, нали, на помощта на правителството. Затова чакаме тази среща, да си кажем болката, да си кажем проблемите, за които смятам, че те са информирани. И надяваме се на някакъв адекватен отговор, защото вече това не може да продължава. Ние какво смятате, че трябва да направи правителството? Значи първото нещо, което е, трябва, правителството трябва да ни създаде работа. Ние чакаме държавни поръчки. Хората искат да работят, хората работят. И още повече, че това предприятие е предприятие, което захранва две общини, да ни кажа и повече. И не мога да си го представя, аз 32 години работя в този завод и когато съм започнала работа в завода, 81 година, значи числеността на завода беше 26 000 човека. Сега сме 2000 човека, вече останали след съкращенията и не може да кажа, че няма работа за 2000 човека. А просто аз не мога да си го помисля как става. Тук сте сигнали от управляващите, че евентуално кредит би помогнал за изплащането на заплатите, нов кредит от държавни предприятия. Това вариант ли е според вас? Ами той е вариант, ама този вариант едва ли ще не реши проблемите, защото хайде добре, сега ще ни изплатят заплатите, но ние имаме толкова натрупани задължения. Значи имаме да си плащаме задължения за миналият месец, ток, телефон, вода, лекарства, всякакви подребности. И този месец също. Значи ние до сега в момента вече даже и заеми няма откъде да се вземе, защото хората работят в завода. Хората не получават. Значи който има пенсионер, нали, вкъщи ще поеми примерно домакинството. Домакинство какво значи? С една пенсия да платиш един ток. А храната, а лекарствата, а ежедневието. Тоест това е краткосрочен вариант. Абсолютно, абсолютно краткосрочен. Това едва ли ще ни реши проблемът. Айде за момента може би да, нали, да се изплатят заплати. Но за напред ние не можем да чакаме само кредити. Не искаме работа. Не искаме на колко процента в момента работи предприятието по ваше впечатление? Ами не сме на 100%, честно казвам. Все чакаме поръчки, все чакаме договори, кога просто ще дойдат. Надяваме се вече. Надяваме се да стане нещо, защото е крайно време да стане. Правителството трябва наистина да заработи. Да заработи, за да заработим и ние.